Българите в чужбина и днес ще подкрепят протестиращите в България и едновременно с това ще отбележат националния ни празник. Десетки градове в Европа са организирани мирни демонстрации. Те ще бъдат предавани на живо в интернет. Какви са инициативите и какво е посланието на сънародниците ни зад граница? Чуйте Мирослава Козлеков, българка, живееща в Австрия. Искаме да реализираме три общи проекта за всичките европейски града, които са включени в днешното събитие. Чрез чието изпълнение ние искаме да символизираме главно единство, единството на нацията. Изготвен е проект с изписване на букви от телата на участващите на България мечтае. Виена изписва буквата Г. Създаден беше проект за който се казва Мила ми България, с събиране на детски рисунки, на рисунки от нашите деца, от деца на емигранти, които ще бъдат след това изготвени във формата на едно руло, предадено от парламента. Ще бъде изградена и жива връзка между демонстриращите градове в Европа. Ние подкрепяме напълно исканията на протестиращите в България.